След атентата срещу Доналд Тръмп, защо службите за сигурност допуснаха стрелец в опасна близост до кандидата за президент и как ще реагира Америка на опита за политическо убийство? В Америка няма място за подобен тип насилие и всякакво насилие като цяло. Точка. Без изключения. От Милоки специалният ни пратеник Ясен Дараков. Продължава борбата с пожарите у нас. В Свиленградско са засегнати вече над 100 000 декара. Предаваме на живо. А във Варна задържаха двама мъже заради пожара над квартал Владиславово. И още говорят българските волейболистки, станали европейски шампионки до 18 години. На 15 юли започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Продължава борбата с пожарите в няколко района на страната. Все още най-тревожна е ситуацията в района на община Свиленград. Там огънят е обхванал площ от около 100 000 декара. Това го прави най-големият пожар у нас от десетилетия. Каква е ситуацията към този час? Ще ни каже сега Димитър Иванов. Здравей! Здравейте, ситуацията остава изключително сложна. Един от основните фронтове, на който се работи днес, е този между селата Лисово и Младиново, където се проправят просеки, за да не стигне огъня и до поредното село Младиново, след като успя да премине през землищата на повече от 8 села. Искам да ви покажа ето този асфалтов път, през който огъня, когато духа такъв силен вятър, какъвто е в момента, прехвърля без никакъв проблем. И по този начин над 20 км успя да измине между различните села. Другият фронт, който е в далечината, е на село Щит, на село Михалич също се работи. Общо взето ситуацията тук остава изключително сложна. Днес няма заплашени села. Знаете, снощи огънят успя да стигне и до съседното село Левка, където изпепели краве ферма и няколко стопански постройки, след като пък ден по-рано изпепели къщи в Равна гора. Тук обаче има и нови притеснения, след като се видя колко огромна е тази площ, която превзе пожара. Животните останаха без пасища и тепърва предстои да се търсят решение и на тези проблеми. Иначе 17 екипа на пожарната работят на място, помагат им много доброволци, много горски, но така или иначе ситуацията остава критична. Удължен е срока на бедственото положение на територията на общините Ивайловград, Тополовград и Свиленград. Вижте още. От рано сутринта усилията са насочени към ограничаването на разпространението на огъня. Направена е просека, която да ограничи пожара от една страна и насрещен огън от към асфалтовия път, който да спре огъня, който настъпваше надолу. По пътя си стихията превзема всичко, през което мине, а вятъра допълнително разрасва площа. 24 000 декара са унищожените гори до момента. Голяма част от тях са иглолистни. Описването на щетите ще продължи дълго време, но по-голямата част от дърветата са унищожени безвъзвратно. Това дъбче след пожара, той ще се възстанови. Но бора, който виждате тук в момента, един така участък от Държавен горски фонд бор, който през годините е работено в него. Виждате как е тръгнал хубав бор, но този бор вече ще се трябва да се изсече наголо. Огънят изпепели къщи, стопански постройки и земеделски площи. Хора и животни в района останаха без препитание. Ще опитаме да търсим помощ от държавата на хората и стопаните и земеделците, които са останали без пасища и без храна за животните, които е изгоряла. Пожарът е предизвикан от земеделец, който чистил треви. Случаят е предаден на прокуратурата. От наша гледна точка ще бъде важно да положим максимално усилие, за да документираме тази дейност, която това е дори и непредпазливо деяние, за да може човека да си понесе заслуженото. Виждате какви щети нанесе неговото небрежно поведение. За новините на Нова, Димитър Иванов. А пожарът край Варна продължава да гори повече от 24 часа. С 5 огнища се бориха пожарникари, доброволци и военноморските сили. Има и двама задържани. Автомагистрала Хемус, която беше затворена вчера заради задимяване, вече функционира нормално. За ситуацията във Варненско сега ще ни каже Мартин Георгиев. Слушаме те.
Добър ден, намирам се на изхода на град Варна, на автомагистрала Хемус, която преди няколко часа тази сутрин беше пусната в експлоатация, след като вчера следобед беше затворена на 40 км от морската ни столица при пътен възел Слънчево заради пожар. Пожар, който прехвърли самата магистрала. Пътната настилка е адекватна и в нормално състояние според противопожарната служба, която е направила инспекция, въпреки че огънът е горял в близост до асфалта и може да се експлоатира, така че добрата новина за шофьорите, отворена е за движение. Що се отнася до второто голямо огнище в най-големия варненски квартал Владиславово? То там са задържани мъж на 41 години и мъж на 46 години заради това, че са горили кабели, за да добият цветни метали, изгаряйки тяхната облицовка. Така те са предизвикали пожар в труднодостъпно място, с който все още се борят. Да, той е локализиран, но острата и задушлива миризма се носи над този квартал. Сами усещате по поривите на вятъра, по микрофона, че това допълнително способства за разгарянето на още 5 огнища, които продължават да са активни на територията на Варна. Виждате и картина, и от бедствието в най-фрапиращите точки. Но нека да чуем противопожарната служба на морската столица какво поясни за борбата си с пламъците. Пожара в Владиславово е локализиран през нощта и в момента има отделни огнища вътре в изгорялото, които продължават да тлеят, и правим организация също да бъдат ликвидирани и изгасени на цялото. Има материални щети, нанесени при пожарите. В този пожар на Слънчево има изгорели микробуси и леки автомобили. Тук във Варна, в местност Сълзица, има изгоряла една барака. Така че не се размина без материални щети. За щастие няма пострадали хора. Пожарът край Хисаря е локализиран. Борбата с огъня продължава четвърти ден, като бяха унищожени 20 000 декара, предимно иголисни гори. Днес пожарникари, доброволци и военни обхождат периметъра на пожара до село Иван Вазово, като целта е да не се допусне възобновяване на огъня в нови огнища. Георги Манев следи ситуацията в района. Здравей! Здравейте! Това, което можем да кажем, е, че към този момент няма активни нови огнища на този пожар. Но към този момент и военни, и доброволци, и пожарникари са на постове и правят обходи с цел, заради силният вятър, който вече се появи и на мястото, където се намираме, да не избухне ново огнище. А иначе към този момент можем да кажем, че наистина пожарът обхвана над 20 000 декара, гори прешерашния ден отново слезе огънят към склона, зад който се намираме, Иван Вазово, но към момента ситуацията е по-скоро спокойна. Обходите обаче ще продължат през целия ден. Какво разказва за пожара днес рано сутринта ръководителят на противопожарната служба в Пловдив? Продължаваме да дежурим. По целия периметър пожара е погасен, но така бяхме и вчера по това време. През деня, когато се повишат температурите, единични тлеещи огнища се възобновяват. Всички екипи на място ще останат и целия ден и днес. Ще се обхожа по периметъра, така че такива тлеещи огнища да можем да ги погасим още в ранните часове и да предотвратим такова разрастване днес. Сега към политическите теми у нас. Президентът Румен Радев ще се срещне с Продължаваме промяната, Демократична България. Те поискаха да разговарят с него преди връчването на втория мандат, който в крайна сметка ще получат именно те. Добромир Николов с още информация за срещата. Здравей! Здравейте! След като вътрешният конфликт в ДПС доведе до намаляване на броя народни представители в парламентарната група, вторият мандат ще отиде в Продължаваме промяната, Демократична България, които са следващата по численост вече парламентарна група след ГЕРБ. Какво обаче ще направят те, не е ясно, тъй като през изминалите почивни дни не взеха окончателно решение дали ще се опитат да реализират мандата или ще го върнат на президента неизпълнен. Ясно обаче, че те ще дойдат тук в 16 часа в президентството, за да разговарят с държавния глава по тяхна молба, като акцентират върху това, че искат да обсъдят политическата ситуация и какви да бъдат приоритетите. Неофициално е възможно да поискат и сериозна отсрочка за връчването
започването на втория мандат, като се спекулира, че тя може да бъде до 2 месеца. Под въпроса е изобщо дали държавният глава би се съгласил на такова забавяне. Освен това, политическите партии в 50-я парламент все още не са категорични дали ще дадат подкрепата си при евентуален втори мандат и опит за негова реализация. Като ГЕРБ, например, са категорични, че няма да участват и да гласуват за кабинет в рамките на този парламент. Депутатите от ДПС, които подкрепят почетния председател на формацията Ахмед Доган и другият председател Джевдет Чакъров, заявиха, че биха помислили и също биха помислили БСП, но има още много неясноти. В 16 часа, вероятно, част от тях ще станат ясни. Информация на Добромир Николов. Благодаря ти. А младежкото ДПС иска оставката на заместник-председателя на партията Станислав Анастасов. Поводът твърденията на Анастасов за връзки между младежките структури и Васил Божков. В студиото на Фокус Анастасов изрази съмнение кой стои зад писмото на Доган, в което беше поискана неговата оставка, тази на Делян Пеевски и на още четирима от ръководството на партията. Той заговори за обвързаност между изключените депутати и бизнесмен в сферата на енергетиката и застраховането. В отговор младежкото ДПС заявява, че стои категорично зад Ахмед Доган. Сега към Съединените щати. Часове след опита за покушение над Доналд Тръмп, ФБР обяви, че няма данни стрелецът Томас Матю Крукс да е имал психически отклонения. Той е действал сам. Стрелял е по бившия президент с оръжие, притежавано законно от неговия баща. Разследващите работят по версията за вътрешен тероризъм. Ден след насилието по време на предизборен митинг, самият Доналд Тръмп пристигна на конвенцията на Републиканската партия в Милуоки, на която се очаква той да бъде официално издигнат за кандидат за президент. А какви са последните новини от разследването? Кога ще научим името на кандидата за вице-президент, на когото Доналд Тръмп ще заложи? Отговорите очакваме от нашия специален пратеник в Милуоки, Ясен Дараков. Здравейте, Доналд Тръмп е вече тук в Милуоки, щата Уисконсин, и само след няколко часа ще започне партийната конференция на републиканците, където той за трети път ще получи номинацията на тази партия за кандидат президент. По-рано през неделния ден той написа в социалната си мрежа, че обмислял дали да не забави старта на партийната конференция с 2 дни, но след това решил, че никакъв стрелец не може да променя плановете му. Центърът на Милуоки е отцепен от Secret Service. Периметърът е опасен с метални огради и бетонни барикади. На десетки пунктове спират всеки без специален пропуск. Мерките за сигурност са затегнати часове преди началото на партийната конференция на републиканците и след като в неделя Доналд Тръмп беше прострелян. А експерти казват, че той се е разминал със смъртта само за 8 милисекунди, когато се обръща към видеостената в страни от сцената, за да покаже нещо на своите привърженици. В този момент куршумът минава през дясното му ухо, но изстрелът не е фатален. Хората започнаха да бягат. Чухме изстрелите. Беше истински хаос. Всичко се случи много бързо. След хаоса в неделя, сега властите се опитват да разберат имало ли е пропуски в мерките за сигурност и защо сградата, върху която е бил стрелецът, не е била подсигурена. Дни преди митинга Secret Service са знаели, че сградата е проблем, но не е ясно защо не е направено нищо. Междувременно ФБР продължава да търси мотивите на 20-годишния Томас Матю Крукс. След разрешение от съда се опитва да отключат телефона му и други електронни устройства. Според властите няма данни Крукс да е имал психични проблеми или да е част от групировка. А в неделя вечерта президентът Джо Байден направи обращение към нацията от овалния кабинет. Едва третото оттам от началото на мандата му. Той призова за обединение. Скъпи сънародници, искам да кажа няколко неща за нуждата от това да охладим страстите в политиката и винаги да помним, че може и да сме на различни мнения, но не сме врагове. Ние сме съседи, приятели, колеги, граждани и най-важното, всички ние сме сънародници. Трябва да бъдем единни. В Америка няма място за подобен тип насилие и всякакво насилие като цяло. Точка. Без изключения. Очакваме по-късно днес да разберем и кой ще бъде кандидатът за вице-президент на Републиканската партия. Доналд Тръмп би трябвало да го представи по-късно днес официално.
От Съединените щати, Ясен Дараков. Отново у нас дефлация от 0,2%. Това показват данните за месец юни на Националния статистически институт. Годишната инфлация е 2,5%. Тя е изчислена на базата на цените през юни спрямо същия месец на предходната година. Интензивен трафик на всички гранични пунктове между България и Румъния. Най-натоварени са пунктовете Кардам и Оряхово. Заради ремонта на Дунав мост при Русе се налага движението да бъде ограничено в една лента в отсечка от 200 метра на излизане от България. Времето за изчакване на автомобилите е около 30 минути в пиковите часове. Заради туристическия сезон с приоритет се пропускат леките автомобили. За огромна опашка от тирове сигнализират шофьори, но тя е от румънската страна на граничния пункт. А заради топлинната забрана за движение на камиони в двете държави от 13 до 21 часа се очаква опашките от тирове да се увеличават. Сега към един исторически успех. Националният волейболен отбор на България за девойки до 18 години триумфира с европейската титла. Момичетата на Антонина Зетова завършиха на второ място в своята група с 6 победи и една загуба. На полуфиналите победиха Италия в тайбрек, а на финала надиграха Белгия. В исторически план за последно българки участваха в битка за златото на европейското за девойки до 20 години през вече далечната 1982 година. Пред нова част от момичетата вдигнали ценния трофей заявиха, че успехът им е плод на много труд. Определено успехът ни изненада. Имахме високи цели, но не чак толкова високи. Аз виждам волейбола като част от моя живот и професионално, но за момента образованието е най-важно. Аз също се надявам да се видя някой ден в волейболната сфера, но и за мен в момента е много важно ученето. Аз се занимавам с рисуване, с дигитални науки. Ние сме свършили това, което е било необходимо. Да им осигурим щаб, да им осигурим нужния период на подготовка. Този щаб да ги подготви и да ги заведе в максимално добра кондиция. Към мен на последно място, може би на първо, трябва да се отчете работата на клубовете, в които те тренират. За финал в неделния 14 юли Франция отбеляза националния си празник с традиционния военен парад. Дефилето не се включиха танкове или бронирани машини, но над Париж прелетяха над 60 самолета Мираж и Рафал, включително британски изтребители Тайфун. Париж посрещни един по-специален гост на националния си празник – Олимпийският огън. Заради подготовката за голямото спортно събитие, военният парад не премина по традиционния си маршрут по Шан-Зелизе. С това се разделяме. Следва спорт. Останете с Нова. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.